Кучев, условията, когато бъде нов треньор в Левски и какъв и да е, какъв отбор искате да направите, как да играе той, понеже през годините, особено в Левски, много се вменяваше, че сте дефанзивен треньор, а този според материала. По тази тема, да, мога ли аз да ви попитам, вменяваш ли се от кой? Така се твърдеше, защото от медиите няма представа. От кои медии? Не, значи по тази логика можем да... Всички нямам идея, само отпитите. И два дена ще стоим тук, ако коментираме какво се е говорило по медиите. Искате ли да ви кажа? Това е друго нещо. Мисля, че последните поне 10 тренера, които са сядали тук, са казвали едно и също. Левски и ЦСКА са грандове в България, благодарение на голямата фенска маса, която притежават и на футбола, който изповядват. Нищо ново няма да кажа от това, което поне 5-6 тренера са казали тук. Трябва да играем офанзивен футбол, трябва да играем нападателен футбол, да отбелязваме колкото може повече голове, но ние имаме едни принципи, които спазваме. За да мисля, че Гош Тодоров подхвърли малко по тая тема, в едно от изказванията си, подсказа нещо, но както вие казвате, медиите това не го коментират, те коментират другото, че сме дефанзивни треньори. Резултатите ще го покажат и начина на игра ще го покаже. В смисъл, че Гошо каза, че няма как с 37 гола да стане шампион или че ние малко сме се защитавали, нещо от ОРО, не мога да го цитирам. 37 допуснати гола. Нещо от ОРО, да. За мене няма деление на нападение и на защита. Кой коментира това нещо? Това ви питам. Кой е този специалист футболен, който ще ми донесе материал, който да покаже, че ние сме играли дефанзивно срещу Швеция ли, срещу Холандия ли, срещу Сбероя ли, с Поморе ли, където и да сме били. Другото е да изпадаме в много ниско ниво да коментирам изказвания. Аз лично знам откъде е това нещо. Но не че изпитвам голямо уважение към този човек, но дори няма да се позволя пред вас да го кажа това нещо. Откъде е? Аз го знам много добре. Мисля, че и вие... Е, освен това, колеги, истината е, че футбол е доста по-сложна игра от това да определите един... Само... Един отбор като дефанзивен или инфанзивен. Трябва ли да коментираме вмененията? Сега, истината е, че вие най-последното нещо, което искате да чуете тук е една клиширана фраза, която се използва много от треньорите ми. Селекцията е отворен процес и ще видим какво правим. Важно е какви футболисти ще съберем. Системата е окей. Ние някаква супер нова система няма да измислим. Те са измислени тия системи. Въпросът е, че всеки треньор или всеки щаб практикува определен вид футбол, благодарение на това с какви футболисти разполагат. Това е по-важният въпрос, който стои пред нас.